Здравейте, добре дошли в новия ми влог. Днеска сме в Миконос. Тръгнахме на круиз и няколко дена ще обикаляме гръцките острови и ще ви снимам. А сега отиваме да се разходим. Къде ще разхождаме? Разхождаме из улиците на Миконос. Ще си направим много готини снимки. Искам да ми видите аутфита. Цак. Току-що седнахме да си хапнем и се чувстваме много добре. Чакайте да ви го покажа Митко. Ето. Вече се прибираме от Миконос, видяхме залеза, разходихме се, беше много готино, хапнахме и вече се прибираме към круиза, понеже стана много студено. Уж е топло, 25 градуса го даваха днеска, обаче вече като се скрие слънцето и става малко по-студено. Добри впечатления имаме за Миконос. Хареса ли ти? Нали? Да, и на мен много ми хареса. Утре сме на Кушадаса и на Патмос, мисля, че. Да, ще ви снимам и от круиза малко, понеже не съм снимала кадри там. И да, вече се прибираме, защото сме изморени, цял ден сме навън и ще се видим по-късно. Здравейте, сега ще ви покажа каюта тур. Вай, той е много мръсно, бе, човек. Дай да поправим малко. Това е нашата стая, тя не е много голяма, има едно легло, бюро и баня. Общо взето, ето тук е банята, заповядайте, минете само. За да отворя да ви я покажа. Чакайте да цъкна. Ето, една малка скромна баня, нищо специално не. Сега отиваме на какво беше? Има някакви занимания направени. Сега трябва да прочетем. Оставили са ни програмата за утре. За Кушадаса и така. Ще се видим по-късно. Добро утро, часът е 8, ние дойдохме да хапнем закуска и след това слизаме от кораба и ще ходим. Много ми пече, бе, хора. Една секунда само. Това е друга работа. После ще ви покажа моя аутфит, как съм се облякла днес и излизаме на разходка в Кушадаса ли бяхме, бе? Колко съм неориентирана само. В Кушадаса ли? Да, в Кушадаса. И така. Тук 10 асансьора. Не знам, тук Т3 си трябва да минеш през. Много се харесвам аутфита. Любовно. И вече излязохме, вече сме в Кушадаса. Ето ни го кораба, между другото. Аз показвала ли съм го? Не, май. Ето. Много е огромен. Наистина е много огромен. Ние си мислим, че сме го обиколили между другото, ама 100% не сме. По-късно ще ви покажем басейна, понеже в програмата пише, че има пул-парти. И да, ще е много готино. Мисля, че към 1 часа е пул-партито ще ходим, нали? Да. И така, за сега. Сега ще се разхождаме, ще ви сложа малко кадри, ще гледам да снимам повече. Да ви покажа само. Сега ще седнем малко да се починем и
след това отиваме на обяд. И ще ви снимам. Микрофона ми нещо умря, да се чувам добре. Направо ни мърси вече да се разхождаме, но най-вероятно ще се разходим още малко, после си отиваме към хотела, понеже сме много изморени от днеска. Развалих си микрофона на камерата, ето седи в мен, той не записва, в смисъл изобщо не се свърза с камерата. Като се прибера ще видя да го оправя някакси, защото няма да стане, не мога да ви слагам само кадри с музичка. И първо се и надявам сега да се чувам добре, нали, другото. За патос, какво да ви кажа, не е лошо да си седнете така, да си хапнете, а няма кой знае какво да види. Ние се разходихме, нали, покрай пристанището, Стария град, там не знам, мисля, че се води Стар град и вече, защото гладняхме и седнахме на първото заведение, но да, приятно е така, за разходка е готино. И така, готов ли си да ставаме? Айде! До сега се мъчих да оправя микрофона и най-накрая го оправих. Аз просто съм много горда от себе си. Обработих 1-2 снимки. Много важно. Чакайте се, ще ви покажа. Просто пръскат, разбирате ли? Да ме последвате в Инстаграм. Това... Опа, чакайте, че не съм на фокус. Да ме последвате в Инстаграм, защото от този круиз качих доста добри снимки, така че може да ги харесате. Оправяме се за гръцкото шоу, което е в самия кораб. Има като амфитеатър. Ще ви снимам малко кадри от там. Добро утро, ден пореден на кораба. Сутринта станахме, закусихме, мисля, че ви снимах кадри и веднага дойдохме на басейна да хващаме тен, защото е много хубаво във времето. Днеска цял ден сме на суша, доколко? До 6 часа мисля, че бяхме на Родос. След малко отиваме да се оправяме, да излезем да се разходим и да обядваме малко на острова. И така, за сега хващах тен. Използвам ето тези на Coco Solis. Това е слънцезащитата. И в момента използвам новото им олио, което е много добро и мирише много хубаво. Много ми харесва, така че препоръчвам да си го вземете. Имам и код за отстъпка, ще ви го оставя ето тук отдолу. И така, сега почиваме се още малко и отиваме да се оправяме. Вижте, всеки ден като влезем и са ни подредили хавлиите по различен начин. Почнах да се оправям, сега се залезвам косата и леко се напрягам, естествено. Няма как. Няма момиче на тази земя, която да си зализва косата и да не се напряга. Смисъл това да се случи от първия път цялата работа. Няма такъв вариант. До сега свалях кадрите от камерата, понеже вече няма място в картата. Супер много са. Първо аз мислех, че нищо не съм снимала, понеже се отдала на почивката изцяло. Точно преди лятото. И не знам колко кадри, нали, съм снимала вече, като ги монтирам. Ще видя. Но това е. Много ме мърди да го обработя. Аз като видя колко много клипове са. Тъй като имам още един клип, който първо не го сте гледали. Най-вероятно. Като правих седмичен влог. И така сега, да, оправям си косата и излизаме.
В този влог само ям. Не знам дали ви е направил впечатление. Но просто само тогава се сещам да снимам.